Хубаво ли е да се правят практики и медитации? Разбира се, че е много хубаво да си направим няколко практики, обаче те пак са целенасочени. Например, имаме нужда от самоувереност и самочувствие. Разбира се, че може да слушаме някаква много хубава практика, която на нас ни харесва, някаква хубава медитация, която може да ни даде настроение, да ни даде сила, увереност, желание, мотивация да действаме в нашите задачи. Абсолютно е необходимо всъщност, за да може да изградиме едно солидно емоционално състояние, правилно състояние в посоката, в която ние искаме да се развиваме. И е много важно да поддържаме това състояние, тази роля на реализиран човек, ако това ще е, например, вие да имате увереност в част, нали, за постигане на като цяло увереност и увереност в ролята, в която вие изпълнявате. Така че да, хубаво е да подкрепяме с практики духовни и практики и медитации. Хубаво е това нещо, както и с писане. Писането е много, когато нещата минават през нашата ръка, така ръкописно, много се запомнят, много се утвърждават и е много благоприятно се получава всичко и се постига всичко, когато ние го записваме. Така че може да си помагаме с тези техники, за да постигаме желаните от нас резултати. Например, ако искаме да работим за увереност, може да слушаме афирмации и утвърждения, може да си ги пишеме, дори може да си ги повтаряме, може да си ги запишеме на телефона, докато се разхождаме, да ги слушаме дори и така, просто така се настройваме на това, което ни е необходимо. Зареждаме нашата личност с качествата, в които нас са ни необходими или искаме да усилиме тези качества в нас и поддържаме по този начин нашите качества. Но за да може и също и да реализираме наши проекти, е необходимо да правим действия в реалността, така че по цял ден да си медитираме и да си слушаме практики няма да ни донесат кой знае какъв позитив, ако ние нямаме реална представа какви действия ще направим, за да постигнем нашата цел. И каквито и да са действията, дори и да са малки, те ни приближават до целта по-бързо, защото съответно нашето обкръжение, това е като доказателство и резултат от нашите действия или нашите бездействия. Така че успех и може да работите върху вашата увереност и постигане на вашите желания, защото е хубаво човек да се заявява и да постига с лекота.